Здравейте, приятели на Бързото кракче! Днес ви поздравявам съвместно с новото Audi A3. Това не е спортбек, не е също лимузината. Това действително е съвсем нов дериват и се казва All Street. Този All Street се появява, за да прихване онези клиенти, които обмислят да си купят компактно SUV. Поради което от Audi са приложили някои хитрости, този All Street да напомня на онези SUV, които хората от Инголщад по принцип поддържат в своето портфолио. Така, например, предната решетка е адаптирана към Q моделите, престилката отпред в долната си част е леко променена и допълнително подсилена, краищата на калниците са облечени в планки, както и самият автомобил е повдигнат с 3 см. Освен това, окачването и амортисьорите са настроени малко по-различно. А иначе много неща са си останали просто същите. Като започнем с новия светинен подпис, който през мепинга, включен в системата, може да се настрои по 4 различни начина, така че това Audi може да ви се усмихва сега с 4 различни физиономии. Като освен това е измислена съвсем нова светлинна графика за задницата. Тя от своя страна прилича на спортбек и на лимузината, но има също нещо, което е абсолютно идентично, а това ще ви покажа сега. Абсолютно идентичен спрямо спортбек, например, е обемът на багажника от 380 литра. Там нищо не се е променило. А за какво ни напомня тези 380 литра обем на багажника? Разбира се, напомнят ни за Volkswagen Golf. По отношение на Audi A3 винаги се е говорило, че е аристократичният Golf, а дали наистина A3 е по-аристократичен и по-изискан, или пък сега е станал такъв, ще може да разберем заедно, ако сега въртнем едно кръгче. Така ще мога да ви разкажа и нещо за двигателя, който задвижва този All Street, както и за моторите, които ще видим при първоначалната доставка на модела. Както обещах, ще завъртим едно кръгче с новото Audi A3 All Street, което определено се движи осезаемо различно, ако го сравняваме с Sportback. Човек наистина усеща, че окачването е малко по-различно настроено, също и че амортисьорите са с променени настройки, амплитудите на пружината са минимално увеличени, колата определено вибрира малко по-интензивно, колата някак притежава по-осезаема вълна в програмата. Съвсем не е неприятно, поне в момента по обществените пътища определено не се натрапа в лошия смисъл на думата, което обаче не бива да провокира водача да изведе автомобила директно насред кал и каманак, защото 3 см по-висок клиренс все пак не са кой знае колко и защото така рано или късно ще се стигне до проблеми. А иначе кормилното управление си е типичното за Audi, наистина много прецизно, приятно усещане в ръцете при шофиране, фантастично взима завоите, оставя се безупречно да водиш колата и я извеждаш от завоите, всичко е точно, просто няма за какво да мрънкаме. Двигателят, който в момента ни движи напред, е 1,5 литров TFSI. Познаваме го вече като 1,5 TSI. Volkswagen го вгражда в Tiguan, в Passat. За този двигател вече сме рапортували. Тук моделът се казва 35 TFSI. Ще рече в номенклатурата е записан така. Но двигателят, както казахме, същият 150 коня, свързан с 7-степенна DSG предавателна кутия. И двете според мен са перфектна комбинация за тази кола, просто няма по-добро решение. Може би си спомняте, че вече споделихме, че комбинацията работи доста добре в Tiguan, убедихме се, че функционира също фантастично в Passat, но и тук се убеждавам, че чудесно и безупречно се движим напред. Освен това, този 1,5 литров TFSI разполага с 48 волтова архитектура на борда, ще рече говорим за мек хибрид.
който когато го караш с нежно краченце, остава относително пестелив, като в същото време изминава сериозно количество километри с едно зареждане на резервуара. Ето, например, при мен в момента при почти пълен резервуар, бордовият компютър отчита на дисплея оставащ пробег от 640 км, което твърде вероятно си е реалистично. Двигателят в базовата версия, между другото, е TFSI с 116 конски сили, а който желае, може и двата варианта в страни от 7 степеното DSG да управлява също с 6 степена механична скорост на кутия. Третият двигател, който на първо време ще бъде доставян с новото Audi A3, това е дволитровият TDI с 150 конски сили. Отново агрегат, който също ни е добре познат от Passat и от Tiguan за хората, които изминават много километри. Това си е решение без никакви негативни странични ефекти. Мисля, че е страхотно, че се предлага сега също и в новия Audi A3. Спомняте си вероятно, че в началото на видеото ви казах, че Audi A3 твърде често се възприемаше като премиум голф или нерядко дори е бил представян по този начин от търговци като един по-изискан аристократичен голф. Но през последните години това нещо се попромени. Моделът бе подложен на критики и хората започнаха да коментират, включително и ние от AutoBuild. Ами вижте сега, мрън-мрън, ами то това сега за премиум производител, боже господи, това вече съвсем не може да се нарече премиум. Това, което ние от AutoBuild специално тогава основно, например, критикувахме, беше вътрешната облицовка на вратите на втория ред. Това си беше една тотално, брутално твърда пластмаса. Така и ако сега на пръв поглед или при първия тест драйв искаме да подложим нещо на критика в този автомобил, то повярвайте ми, без никакво преувеличение, това отново ще бъде вътрешната облицовка на задните врати, която наистина отново е изпълнена от твърда пластмаса. В интерес на истината, за което трябва да благодарим на Audi, очевидно различно пресована, чувството при допир е различно, като усещане е доста по-приятно оформена, както и всички детайли около вратите са, как да кажа, окей, чувствително по-лицеприятни, отколкото бе случаят преди това. А иначе трябва да изкажем голям комплимент на Audi, защото всичко, което се е случило тук в интериора, прави връзка с това, което на времето ние често сме повтаряли, а именно, че A3 е своеобразен премиум голф. Тук пред нас са използвали чудесни материали, всичко е много приятно на допир. Дори тази пластмасова декорация в средната конзола съвсем не е неприятна, като я пипаш, спокойно можеш да я хванеш. Прави добро впечатление. Дисплеите в същото време са изцяло дигитализирани, екранът за водача, както и мониторът над средната конзола. Аз лично имам субективно усещане, че централният екран е сякаш малко по-голям, графиката обаче си останала както преди. На мен това винаги ми е харесвало, най-вече графичното оформление в централния дисплей. При Audi то е издържано много семпло, но в същото време се възприема като много стойностно и изискано. Няма нищо сложно, нищо претрупано, нищо излишно. Това определено много ми харесва. Намирам го за хубаво решение. В същото важи и по отношение на бутоните. Тук Audi са се постарали, има приказно оформени точки за физически натиск. Не е нужно всичко да управляваш през екрана. Много от нещата могат да се командват от лайсните с бутони тук долу. Естествено, както и преди, разполагаш с режими на движение. Тях вече ги познаваме. Тук долу е Drive Select контролерът, който може да задействаш при желание. Имаме автоматичната програма, при която адаптивното окачване се настройва самостоятелно според конкретната пътна стилка. Имаме режим за ефикасно движение, както и комфортен и динамичен режим на движение. Всичко това си е както преди и ние добре го познаваме, но както вече казах, успешно интегрирано в цялостното амбиенте, с което като цяло прави много по-красиво и приятно впечатление. Та така. Много повече просто не мога да ви разкажа в рамките на този първи кратък тест. Както вече изразих мнение, това Audi A3 All Street за моето усещане при тази първа разходка се е получило доста успешно, естествено по традиция. Ще го сравним в последствие и с други конкурентни модели и ще го вземем за по-сериозен индивидуален тест. Но като цяло и към този момент от мен сега получава... да кажем, поне 4 звезди.